Здравейте, аз съм Шерлок и както виждате днес играем Minecraft Pocket Edition и продължаваме с нашата мелница. Така, сега ще доправиме и така, започваме с тия тук неща, които приключихме предния път. Хоп, хоп, хоп. Сега е ден, така че имаме доста време докато стане вечер. Надявам се да ми стигне времето, за да направя абсолютно всичко днес. Така, ще използваме това дърво, като е за това тук нещо, дето и аз нямам идея как точно се нарича. Това нещо ще придържа нашата мелница. И така, добре е само колко да го изкараме напред, айде да го изкараме ей така, за да не бъде много навътре пък. Добре, пак ще почне да ми бъгваме. Така. Още от рано. Но все тая. Това в принцип го планирах да стане квадратно, но така като гледам няма да стане много хубав квадрат, но все тая това не е най-важното. Тъкно заедно пък ми дойде друга идея. Всъщност това ще трябва и тук да го наредиме, защото иначе няма да ми стане пък симетрично. Аз обичам да ми е симетрично. Ето така трябва да стане квадрат. Какво да справи, така ще бъде. Тук ще го издигнем още едно нагоре. Мислех, че ще стане по-високо, но не изглежда толкова високо, така че ще го доправиме. Ето така. Тук пляскаме тия блокчета. Ето така. И да. Вече изглежда достатъчно високо. Сега да направиме перките, които ще ги направя по следния начин. Значи взимаме това. Трябва ми и вълна. Момент, къде е вълната? Ето я. Така. И сега. Моментът на истината. Как ще направим точно нашите перки? Само се чудя на коя страна ги правя да се въртат. На така или на така. Ами, не знам, сега ще видим. Значи, 1, 2, къде отиде? 2, 3, 4. Айде, нека са по 5. По 5 ще бъде едната перка. Само единствено се чудя с това ли да с това ще ги оставя да... Нека бъде еднакво. Така, леле мале. Къде отиде? Така, хоп. Къде пак клепнах, бе? Значи това ще бъде мъка сега. Хоп. Ето така. Това е едната. Сега другата е 1, 2, 3, 4. О боже. Да, аз браво, че го направих по-високо. 5. Така, това е по 4, нали? Тук общо е 5. Добре, начиното трябва да го щубиме. Гледайте как ми се изплъзна, бе. Сега нямам каблстон в себе си. Момент да взема каблстон да го правя сега на момента. Не после. Така. 1, 2. Хоп, 3. Значи ще се върти така. Добавям сега и от тази страна. Къде отиде, бе? 2, 3, 4. Хоп, готово. Така. Айде, бе. Опа! Момент сега. Гледайте как обърках. Това трябва да се върти сега на другата страна на така. Отгоре. Опа. Тъй. И сега последната, която трябва да бъде пак наляво. 2, 3, хоп, 4. И тая без много проблеми. И тя е готова. Та, ето как изглежда. Малко може да е смешничко, но какво да се прави? Ще добавя... Хоп, ето така. Всъщност нещо друго трябва да добавя тук. Да речеме... Мисля, че един айтем фрейм ще ми свърши прекрасна работа. Само да го намерим къде е той. Ето го айтем фрейма. Мисля, че ще ми свърши прекрасна работа. Ето така. Да добавим даже нещо или да не добавяме нищо. Момент. Бутон, не. Желязно блокче ще добавим. Хоп, е така. Едно желязно блокче вътре. Изглежда невероятно. Сега обаче да оправим и прозорците, които реших да ги наслагам, да не бъде така. Момент само да ги намеря така. Или да добавим решетки. Не предпочитам с такова да си сложа. Така, това да бъде отгоре падащо или... Сега ще видим. Значи, така ще го направим. Отгоре. Опа. Хоп, ето така. Тук отзад няма да правя нищо. Тук пак така. Казах, искам да бъде симетрично. Така. Тук сега... Хоп,
О, как го нацелих по средата точно, прекрасно. Айде бе. Добре, 3 нагоре. Хоп. Сега мале, това да го направя с асиметрично ще бъде много трудно. Значи средата къде му е? Това трябва да бъде средата. Хоп, да. Не беше толкова трудно бе. Очаквах да ми отнеме повече време така да го нагодя, но явно бързо го направихме. Така, сега да сложим входната врата и отстрани тук да добавим простотийките. Махаме тази трева, махаме това. Бавно се маха, но какво да се прави? Това трева ли да? Сега, както казах, искам да добавя малко детайли. Хоп. Айде бе. Щупи се. Не така бе. Не така. Ужас. Това стана готино така, тук обаче искам и това да го правим тогава. Айде. Ето така. Изглежда прекрасно. Значи сега трябва да го наредим това около цялата. Да го направим без никакви проблеми. Опа. И веднага проблем изкача. Ето го. Хоп. Бързо. А така. Не. Чупи бе. Чупи казах. И хоп. Готово. Сега... Друго какво може да добавим? Нямаме как изглежда бе. Нагоре нещо не ми изглежда много така. Може ето тук да добавим също. Тъй. Да изглежда красиво. Това е нашата цел. Не кой знае колко красиво, но да прилича на нещо. Хоп. Опа, тук сега ще бъде малко трудничко. Трябва да наредим от тази страна и след това минавам от другата. О, вече съм господ с летенето тук. Хоп и... Хоп, така. Тук може да добавим нещо, за да не седи така. Като това нещо може да бъде ето това дърво. Нали, то пак е тъмно, но колкото да не се виждат локчетата. Хоп. Така. И така. Тук. Айде надолу. Може да добавим отново такова. Едни стълби, които да бъдат тъмни. Хоп. Само по-тъмни няма ли? Искам да погледна. Не по-тъмни няма. Добре. Еми си е тогава бе. Не ни е проблеми с такива да го направим. Ето така. Айде. Отнема време наистина, но... Маля да го направя. О, направих го добре. И само ей там ми остана. Ох, загледах се нещо в телефона ми. Хоп. Сега се мущаме тук. Опа, малко усилия. Айде. Добре, вътре сме. И така. Дай сега да летнем и една входна врата. Ще бъде отвътре. Какво стана? What the fuck? Спри! Добре, по някое време таблетът наистина откача. Нямам идея на какво се дължи това. Но дано повече не се повтори този номер, защото сега трябва тук да оправям тия простоти. Дърт. Ето така. Тук кабелстон. Просто получи нервна криза май. Така. Да добавиме торчове. Да вземем врата. Която трябва да бъде ето тук. Каква да бъде? Нека бъде ето такава. Хоп. Къде ми... Ох, аз торчовете ги взех на същото място е брал на мене. Тъй. Отваряме. Излизаме. Два торча от тука. Торчове тука. Тука. Да речеме тука. Така. Нека да бъде осветена.
И да, ето така ще бъдат торчовете. Та хора, това е нашата мелница. Надявам се да ви хареса колкото може. Ако е така, мога да харесате този клип, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден Боричак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!